Стая хора, аз съм Шарабеге. Тук с мене. И какво става, хора? Тук ще почва моя клип. Хора, сега ще направим два клипа. Аз ще направя един, за да гледате моята гледна точка, и той ще направя един, за да гледате неговата гледна точка. Но не успяхме по едно и също време да ги пуснем клиповете, само ако така се получи. И много сори. Тук с мене Табехак БГ. Да. И това е Shadow BG. Аз съм Васил, а той е Георги. Аре във всички клипове да не си казваме истинските имена. Да. Окей. Сега в този клип ще правим къщичка, която ще си складираме всички неща. Да. Чай, забравихме да кажем на хората, че ще има поредни епизоди, такива прости. Ще има сезони. Първо елайте да газода из пещерата, която сме си направили. Не я направим, ние я открихме. Тук... Да, но иначе ние ще живеем до пещерата. Да. Тук е печката с картинг дейбъла и чест. Тук нататък са нашите две легла. Тук е моето. Забравихме да кажем на хората, че има сезони. Първият сезон е това лято, а следващия ще е друго. Всяко лято ще има по един сезон. Тук надолу са мините, които откъдето се здобихме, а там има още един ход, който не сме го запитали. Да знаете, може да снимаме и през годината, учебната година. Ама по-рядко, понеже имаме много, тогава ще се учи доста. Да, и ставаме четвърти клас, има много трудни неща и тъй нататък. А на мен ми слушат опачите. Аз пък четвърти, какви ги дръм към пети? Четвърти е. Абе, Георги, пети почваме. Хора, не го слушайте, четвърти почваме. Такова биш на едно сърце съм. Не табия. Не съм на едно, ма някой ме удари. Не знам, аз... Да не съм те ударил без да искам, като съм отварял вратата. Айде да почваме да работим, защото той пише. Добре. Та, сега се разчиствам тук. Овца. Почвам да я трепя за храна. Не за легла, ние имаме и вече. Имам и две. Да. Окей. Доста време преди да почнем играхме, за да си направим тези легла. И както не легла, ами както и... Ние си ги отсутихме. Доста трудно. Както и всички материали, които виждате. Съжалявам, че нямаше клипове, докато се здобивахме с тези материали, просто бъгваше ни мобизена и да, не можахме да качваме. Имахме проблеми и нещо стана с мобизена, може би от самото време, понеже и аз и той му бъгна това и просто не става. И сега се опитахме да го оправим и се оправи. Някак си. Абе, едва, ама. Аз какво правя? Какво забирам пясък? Отивам за дърво. Ние сме изсякли дървета тук. Аз сега разчиствам тук, където ще е къщата. Ок. Първоначално на един етаж ще направим, понеже няма да събираме толкова много материали. После ще я разширяваме колкото иска дворец, ще я направим направо. Само чрез времето ще стане. Не може ли да спреш това дъжд, бе? Знаеш как ме изнервя? Аз го спрях, бе. При мен вали. При мен не вали. При мен пък вали, зрителите са свидетели. Малко странно, хора. Ако искаш, виж в моя клип, като гледаш. И аз ще видя, ама... Тъй, сега дръвтът цепя аз. И аз цепях. Имам 26. Слагам крафтинг тейбъла. Аз отивам да изнасям всичко, пък ти почва и къщата. Аз съм 14. С каквито искаш размери. Какво? Поръя с каквито искаш размери. И няма никой да има обща стая, в една стая ще бъде. Ще има две стаи. Едната ще е хол, другата ще ни е обща стая на двамата. Ок. Защото няма нищо да правя много голяма къща. Искам да ти покажа една мода. Чакай. Не барай нищо. Чули? Добре. Къща, не барай нищо от това, което съм сложил. Нямам кирки, бе, човек. Къде ми стаи кирките? Да ти дам ли една? Да ти дам ли една? Да, дай ми, иначе много бавно чупя. Аз ще влизам в пещерата след малко за малко камък, че нямам камък никакъв. Мисля, стаята ли от камък? От камък ли? Не, смисъл от дърво, ама по-да бе от камък и не знам. Чай, че тук цопнах в една луква.
къщата на пода. Еми, обръкаш се. Не Ужас. забравяйте сме в ефир. Какво? Не забравяйте сме в ефир. Не забравям. Я отивам да взема леглата и ще кажа колко красиво ще стане. Те не барай нищо от това, което съм сложил. Да, и при мен спря да вали преди малко. При мен е от отдавна. Той, аз имам за материалите. Мамо, нещата не мога вляза. Сори за тачвания. Нямам псуване повече в клиповете. Ако се чудите защо се чува толкова смезено, понеже той е на телефон. И просто го мързи да стане от дивана, да се видим на живо и да снимаме клип. Той вчера бяхме навънка, не искам да мързи да излизам. На мене как има мърза? Те да знам, човек, лежи ми се в момента лежу. Мен ми се лежи постоянно, не знам. Мързеливи са от това лято. Откакто почна лятото и съм мързал. Личи си. Ела да виж как го направих. Ще само да изцепя това дърво. Горе-долу красиво стана. Аз да правя такива работи. Да е 46 стигат ли? Ела да видиш какво съм направил. Тогава ще му питаш. Ваша обща стая ли? Да. Ок. И ще имаме и хол. Сега ще ходиш ли това фигурата на къща, защото аз няма да мога да направя. На няколко бутчета съм. Дай ми храна. Имам една пържола. Имаш ли? Да. Май трябваше да изпеча, че повече ще да ме нахрани. Айде сега. Не живеем на гъба. Човек, дай да лягаме. Що? Защото се стъмнява. Чай първо да направим къщата. Да оформим стаята поне. Почвай. С оформено ли? Чай сега ще... Не бе, само е така нормално. Ела да видиш как. Обработено? Не бе, чак малко. Обработено. Аз имам 46 необработено. Обработи го. Цялото е обработено. Да. Ще има нормален покрив, понеже ма мързи да правя от този покрив, който е малко сложничък. Имам 56 оформено. Обработено, аз пак е оформено. Къде ще е вратата? Ще направим споко. Тук ще е до леглата. Тук. Ок. Малко до леглата, ама нищо. Тъй измислих да е. Добре, аре да лягаме, пък утре в Майнкрафта ще довършваме. Той аз стигнах. На колко процента си? На таблета ли? Да. 89. Човек, малко трябва да спираме клипа, защото стана 8 минути. 8? Искаш на 8 минути да го спираме? Какво? Искаш да го спираме на 8 минути? Не, казах след малко. Човек, ела. Ще малко да е. Вратата, защо ние направим ето тука? Хубари, не прави. Ще има 2 врати или колко? Да. Не бе, що 2 бе, това просто някакво за богатите хора са 2 врати. Ние сме бедни. Нали сме на survival, нямаме всички материали. Наричаме се бедни, ако не знаеш. Не знам, всичко знам. Знаеш, ама не знаеш. Как се изтърсих тук. Колко такова ще? Ако не забравяйте хора да оставате лайкове, ако ви хареса клипа. Надяваме се да ви хареса, понеже Minecraft Survival всички го обичат. Да, не като Creative. На Creative е скучен, обаче Survival двойна игра. Видях един човек, който е снимал клипи, има повече от 1000 абоната и повече от някъде 800-900. Надяваме се ни да постигнем това. Няма как, защото ти си много прост. Знаеш ли? И ти няма, защото си много слаб. Я не мога да има на половин сърце съм. Искаш да те ударя още един път.
Това ще направиш, както мързи да направиш. Имам и гостин. Виж, имам и си гостинка. Виж. О, бия. Нема, това ще е нашата кокошка. Вече е късно. Да си имам храна. Айде вече да събираме кокошки. Аз имам въжета у мене си. Откъде, как ги направя? С какво се правят? От вълна ли? Ще кажа после. Що ме ударя, бе? Не мога да аз се ударих, не мога да на половин сърцето. Виж, искам да сложа вратата, ма си застана пред мен. Как се правят? От вълна ще се правят. Няма да ти кажа. Казвай, бе. Аз не знам, случайно стана. Ще направя една нощица, ти откъсна нещо. Мисля, че да оставих в ония съндук. Човек, след 2 минути спирам клипа, да знаеш. 10 минути е клипа. Ай, 13 ще не. Моя е 11 вече. Моя е 10:58. Аз нали почнах малко по-късно. Да. Тъй, пичове. Аз сега в момента седя... как се качи там? Песка. Не. Песка. Скачам, не успях. Сериозно ли не успее? Ако ви харесват клиповете, оставайте лайкове и на двата канала, не само на единия, за да не се разтърди. Линк долу в описанието за канала на 3DHackBG. И... Абе, аз няма да слагам. Що? Не знам. Аз как ще Знаят сложа? канала. Аз Хората, как които ще искат да сложа? гледат, и знаят канала. Не, някои могат да не го знаят, защото каналът ми се казва различно. Не е с името ми. Грозден. Да, знам. Което си го измислих просто е така, защото да... Почнах много да копирам другите известни ютубери като Готю. Не трябва, защото ще бамнат. Има хората, които са създали YouTube, ще са бамнат. Да, ма има още много хора, които се казват ShadowBG. И не ги банват. Ще ги бамнат, ай на бас. Не ги банват. И освен това, Владо ще го бамнат, защото копира най-известния ютубър. ShadowHex. Владо вика, че се казва ShadowHex. Да, между другото. Сега ще го бамнат наистина, защото не е хубаво да закопират известни. Дано да го баннат, между другото. И да не може да има канал в YouTube, защото много е в YouTube. Само така. Ако се чуете кой... Какво стана? Не ми барай материал. Чакай, той ти ги върна. Чакай, че взех няколко. Върни ми ги. Се. Аз добре се спомням, тук ми не на някой друг остров. Взимай си токчовете, не тигища. Дай ми ги, всичко давай. Значи ги тея... Къде е това? И хора, клипът на 13 минути и половина, не и половина, малко повече, малко по-малко. Надявам се да ви е харесало, не забравяйте да се абонирате на нашите канали. И това ще е всичко от нас. Бай-бай! Чао и от мен!